Кратко. Нека да отговори, след това тя ще mm-hmm. отговори. Петкова не е убила и по делото Кънчев. И по делото няма нито едно доказателство, че тя е го лишила от живот. По това не се спори. Да бъде наказана по-тежко тази, която не е убила, а да бъде пощаден другия, е изключително несправедливо. Затова считам, че тази присъда трябва да бъде намалена значително. Освен това са написани много груби процесуални нарушения, които задължават съда да върне делото. Защото законът е точен. Е, това е. Детенцето колко е голямо? 4 години. Момиченце, момиченце. Момиченце. Как се казва? Симон. Вие казахте в залата, че тя пита за майка си. Тя си иска майка. Какво да ви кажа? Иска си майка. Тя беше превързана към майка си.